кажа нещо, нямам нужда да съм с теб. Имахме добри моменти, но това е всичко. Да се обаждаш и да ми се бърка с приз. Кой ще се прибира, ти ли ще ми казваш? Ало, кой си ти? Спри да ми достащаш и да се обаждаш и да ми се бърка с приз. Кой ще се прибира, ти ли ще ми казваш? Ало, кой си ти? Thank you.
Здравейте, здравей! Здравей! На здраве, на здраве, ама поне, поне, поне. Айде на здраве. Е! Бър, какво си не спазна? Чега, ами пробвам. Айде, бър. Bak.
Sağ olun.
Thank you.
Yeah.
Няма да Ma che cosa fa che ti metti in faccia?